Пител? No интервью. Эй! Эй! Като магаре. Пърх. Люто. Валя, Къде си? Бе, ядано ли ще? Заснемите на всичката компания, цялата лагера. Владо шефа. Отиде преди малко ли ще? Журито я. Обърни се, да им жури съдя. Идеално. Той е Стефан Мулито, дет не е виждал. Молята видя, бе. За какъв хубавец. Че да фана с аудиото хубаво, че. Мога фана. Айде!